Радио Диджей Али 4К. Един мухабет с зурната за диджей Исо. Поздрав личен, поздрав от диджей Исо за всички покойници. Един мухабет с зурната. Яша бате ганчо. Още пари пристигат от Плато от Раковски. Още пари. Ади мухабетът да продължава. От майстора Данаил пристигат пари за оркестъра. Мухабетът да продължава. И още от пари. От Мариана още пари. От Елена още пари. Ади мухабетът да продължава. Още пари от синът на шпикера Славчо. Ади мухабета да продължава с зората. Внимание! От зетят на шпикера Маринчо. Още пари. Мухабета да продължава. Жената на шпикера пристигат пари. Мухабета да продължава с зорната. Пари пристигат от Милко шампиона от Раковски. Мухабета да продължава. Още пари пристигат от снахата на Данаил. Още пари от синът на Данаил. Мухабета да продължава. Още пари пристигат от снахата на Наско. Ари мухабета да продължава за всички покойници. Яша бе бате ганчо.
Мохамедова продължава. Примане от Сашо. От Раковски пристигат още пари. Али Мохамедова да продължава за всички покойници. От Пепа още пари пристигат. Айде да продължава Мохамета. Имане от синът на Даниел още пари пристигат. От Елена, дъщерята на Наско. Мохамета да продължава. И още пари от синът на шпигера Славчо. Още пари Мохамета да продължава. От чорбашията